Казвам се Севдалина Василева. Понастоящем съм управител на Алфа Банк с ресор на български се казва банкиране на дребно. И също така съм и председател на управителния съвет на Алумни сдружението към Стопански факултет. В мое време Стопански факултет беше с репутацията на много реномирано учебно заведение. Казвам беше не защото в момента не, а защото визирам това време. И същевременно с това някак си ми се искаше, когато си избирах в общи линии къде да отида да уча, да избягам от масовката. Бях поглазнена от факта, че това е факултет с традиции, който беше всъщност наново започнал своята работа. Образованието и обучението вътре надмина очакванията ми. Най-вече в посока здравото учене. Полагам, това е само по себе си гаранция за качеството. Харесваше ми това, че имаше целият спектър от икономически дисциплини. В общи линии така отвориха погледа към света на бизнеса основно. Преподавателите бяха от много висок калибър. Имаше и чужденци. Имах възможността да спечеля стипендия да замина да уча в чужбина за 6 месеца и да се върна. Ориентирах се, честно казано, може би някъде още във втори курс. В трети тотално затвърдих така нагласите и визията за собствената си реализация. Всъщност аз тръгнах по пътя на маркетинга. Може би го усетих най-близко до себе си. Не мога да отрека, че бях повлияна в край на крещата и от това, че това беше тип специалност и съответно специалистите с такива познания имаха възможности за реализация. Трябва да си изврави един такъв еволюционен път и от академичната общност, и от бизнеса, за да се почувстват те взаимно съпричастни към тази кауза и да се осъзнае всъщност защо всички имаме полза и бизнеса, и студентите да са подготвени за реалния свят, да имат ясна визия какво ще правят след като завършат. Защото в края на крещата това е потенциала, това са хората, които нямаме, това са хората, с които работим. По отношение, когато един завършващ гимназия, човек, който завършва гимназия, трябва да реши, според мен в България това е, може би, най-добрият избор, който те могат да направят. Не случайно Стопански факултет вече няколко години взема първите места като икономическо висше учебно заведение. Там като цяло най-добре са застъпени тези дисциплини и въобще насоката свързана с професионалното съзряване на студентите. Трябва да са много будни и активни, защото възможностите не идват сами. Човек трябва да ги търси и да ги преследва. И в процеса на това търсене и преследване в общи линии се съзрява и решаваш дали е на нещо интересно или не. Това не значи, че ти винаги ще се занимаваш с това нещо. Както аз започнах с маркетинг, работих много години в маркетинг, и сега съм вече финансист, съм в банковата сфера. Нали? Как нещата се съвместяват, факт е, че се чувствам достатъчно подготвена и за едното и другото, и за това голяма благодарност имам към Стопански факултет.